Здравейте! Направя на летния туристически сезон. Темата за спасителите и медицинските екипи отново е на дневен ред. Именно за това ще си говорим в следващите минути. Тук при мен сега е доктор Иван Иванов, управител на ДКЦ 1 Света Клементина, лечебното заведение, което осигурява медицинските екипи. Здравейте! Здравейте! Доктор Иванов, нека започнем от там. Как стои въпросът с медицинските екипи по плажовете това лято? Ами първо да започнем, че ДКЦ 1 Света Клементина вече 19 години обслужва плажовете в Варна, Аспарухово, Свети Константин Елена, Златните, Кабакум. И всъщност ние сме здравното заведение, което обслужва всички охраняеми плажове във Варна. Проблем с медицинския персонал, както всяка година, ние нямаме. Дори съвсем наскоро 17 човека, които нови, които дойдоха да работят при нас, направихме обучение с професор Платиканов в университетската болница за оказване на помощ при водни инциденти. Колко общо ще бъдат медицинските екипи, които ще бъдат разположени? Около 10 лекара ще бъдат, 35 медицински сестри, двама фелшери имаме. Разполагаме с 3 линейки на плажовете във Варна, Свети Константин и Златните, и имаме подсигурение още 2 екипа при нужда с линейки. Те работят в пряко взаимодействие с спасителите, нали така? Разбира се. Както всяка година, ние правим с спасителите учение, демонстрираме примерно инцидент воден и реакцията на спасителите е нашата, каквато миналото година направихме и във Варна, и на Свети Константин. Мисля, че така трябва да бъде. Връзката между спасители и медицински екипи трябва да е много близка, за да може да се реагира на време. Можем да кажем, че услугата ще бъде безплатна за гражданите, нали така? Да, тя винаги е безплатна. Услугата е безплатна, могат да се обръщат. Ние оказваме помощ на всичките при нужда вече, когато се налага. Или наш екип при воден инцидент директно придружаваме пациента до реанимация или до университетска болница, където ги оставяме. А при нужда, при по-леки инциденти, там спешна помощ прибира пациентите. С какво оборудване разполагат екипите и при какви инциденти могат да окажат първа помощ? Има наредба за водно спасяване. По тази наредба са оборудвани всичките медицински екипи. Разполагат абсолютно с всяка апаратура, която е необходима и която трябва да има, за да се оказва навременна медицинска помощ. С какво работно време ще бъде? Работното време ще бъде както всяка година и то е по наредбата от 8 сутринта до 18 часа вечерта. Така ще бъде през целия туристически сезон. Какви са вашите наблюдения през годините? По-дисциплинирани ли стават плажуващите или отново ще се настоява за така наречената плажна полиция? Ами, това да ви кажа честно, последните 2 години като че не нямаше много хора по плажовите, особено когато беше тази пандемия. Надяваме се тази година да има повече хора, така че последните години беше спокойно по плажовите, нямаше почти инциденти, освен травматизма, който всяка година е на първо место. Нямаше дори пърлени от медузи или алергични реакции. Имаш пациенти, които бяха с хронични заболявания и естествено реагирахме на време. И на финала, на прага на летния сезон, какви са вашите съвети към всички плажуващи? Моят съвет е да се спазват всичките, когато се къпят плажуващите, да спазват правилата за къпане, да гледат флаговете, които са там, да не влизат, когато е забранено червен флаг, когато е забранено влизането в морето. И най-важното, да не се къпят на неохраняеми зони. Благодаря ви. Както разбрахте, във Варна и прилежащите курорти вече всичко е уредено. Медицинските екипи ще следят за безопасността на всички плажуващи през предстоящият летен сезон.